заслужено. Бронзова медалистка на обръч от световното първенство в Измир. Има си своите големи успехи. За съжаление грешка. Според мен това беше някакъв свързващ елемент, но не мога да бъда достатъчно коректна, защото не виждам какво има в фиша. Ето една трудност с тяло, ротация с добавено равновесие. Серия от скокове, които прераснаха в риск. Това, което говорихме в предишния поток. Тези два жетан Торнана, които направи преди последващата ротация на пода, те ще се включат в риска. И отделно ще и носят трудност. Поредица от фуетета, много добре изпълнени. Извинявам се. Риск. Също много добре изпълнен. Двоен уред. Още един. Виждате, те тук просто са... Въпреки, че при изпълнението на рисковете има ограничения. Не е елемент в техническа стойност на програмата, която може да се изпълнява безкрайно. Единственото, което няма ограничение като изпълнение,